Валентина Иванова Хасан. Ох, сега да кажа нещо. Косто Хасан, нали? Омъжена съм за турчин, съпровът ми е турчин, на България. Не, аз... Каква музика ви е близка за вас? Ами, значи ще изпея една песен на Мара Кери, Кенли, и след това Катарино. Кенли. Кенли? Да. Това не става като за Without You. Не, мисля, че може и това да е. Това само да предупредя не сега. Кенли! Кенли. Окей. Не мога. Започваме. Втората коя? Втората е Катарино Мома. Катарино Мома? Да. Добре. Дори пък да не излеза. Давайте, давайте. No, I can't get to see me. No, young clis to zoom and leave. Where I get a jose, but then I'm let you more. You want us tonight, Molly night. Your soul is so. Oh, God. So. Without you, can't live, can't live with you more, can't live, can't live without you. Да, достатъчно. Малко става като всеки песен, но... Това на какъв език беше? На английски. English, motherfucker, do you speak it?